те снима. Ето го е. Емо. Камене, бе. Камене. Мани така чух, мани му. Ако кажеш, че ще ме биеш на цес, виж, обърни се. Често кажеш, ще ме биеш на цес, Камене. А? Биеш на цес. Ще го бия. Как ще го биеш? Как е, човек? Дека Ти какво си хилиш, бе, кълн? Това е малкото нинджа. Ето го Митио. Там са, това е Маури и това е Емо, Снегурина. Емо фокаджията и това е, доколкото виждам от тук, това май е Маурито. А това е Тенчо, дами и господа. Тенчо. Теню. Тенката. Ето го. Той ми е БГЗ. Аз е БГЗ. Той прави кавали и той не ме прави. О, каква града беше това? Положение, какво положение? Това е Ивайло Цирия. Какъв пас? О, доста надолен удар беше това. Добре. О, това е моя космат крак. Battery low. КНФ. Сърсем сене, бушона има гьотен. Тенчо е. Теню е. Не. Кай нишняка. О, това е Елсит. Нечо, кажи само нишняка. Бяга ми се отговаря. Кай не. Не.